И какво става хора, аз съм Снелкамъл и днес снимам в моя сервер, който е така Intergaming, скоро Internetwork. И тук сме с лагери Монс 10. Тоест да Immortal и Да. да Дерби Панда. Кажа основното на сервера. И да дроп панда. Спауна още в процес на... Още го строим, не е кой знае какво. Много е хубав. Все едно влизате в Бъдър 2. Да, добре. Това не е монс, хора. Не е хич. Да, малко лаги, защото лаптопа е претоварен. Накрая разбрах защо не ги. Заради DP е изчистен, трябва да чистя. Ларпове да покажа, бе. Да, бе, аз ще ходя. И лага. Warp event. Ето го Warp event-а. Еба на колко чанка съм. Малко чанка е. Така ето. Ето го Warp event. Спрямо от мен. Я Дани покажи какво имах Няма много ОП неща, често. Те смисъл странички, легендарки, голинки. По една страничка, по едно лек, по една страничка, по едно лек. Да, ето виждате. Дани, кога ще се венче? Екипът се състои от двама души, може би трима. Търсим админ. Warp Full. С три Warp-а скоро мислим да направим OPVP. Или SkyPP. Скайпи ми по-яко. KPP може да сложим. OPP, то е по-яко, повярвай. Добре, ще го направим направо сервер целия OPVP. С оцеляване, разбира се. Warp Full, Warp Rank. И да, ето го Warp Ranks. Ранковете са Archer, Hunter, Natural и iGod, който е най-големия. Има и Helper, но той не се заплаща, ще видим. Друго кай. Сервер ще бъде Hardcore, нали? Да. Да го направим и с Create. ОП айтем. Не. Някой ще ме вземе като старт. Да, и друго. Сервера днеска ще го пуснем. Аз съм тръгнал да отсегавам. Иво, нали? Първо да направим китовете. Ще бъда с Sharpness 4.2 без Star и Bronte Protection 3 и по една легендарка и 32 Golden Key. Той ще бъде през 3 минути. Ехи, батя кикет. Аз ще играя тук почти. И мислим да го рекламираме за няколко дена, докато аз не хостя. Това ще дъщерям. Аз ще хода в един сервер да спама. Да, влизам в IP България, почвам да пиша бан. Hunter, ето ги командите. Ай, май се ста с чуба на Пипи България. Окей. Warp. Пак става IP България. Ей! Пак! Сам аз. Това е спална, не кой знае какво, днеска го стрях. И да, има дупки, има кули, ето ги, които са строени от Bonifat. Влязох в една кола, изглеждате Тук да е може. иглото, грозното игло. Тук има една колор дупка. Ето я. Тук са нещо като малка PvP аренка. И някой спамя чуват. И мисля това го направя да се отваря с пистани. В смисъл отгоре долу или от книгите. Друго. Да, там не е интересно малко. Ще се топна. Да, лага. Много забива, бе.
Не На те казвам, ти забива, бе. заби Майнкрафт. Пак. Защото го пуснах на мултикор. Още ли снимаш? Да. Аз се сетих нещо. На спавна да сложим просто едни табели и да пише Enchant Sharpet. Такова фара Да, хилите. мислим да го направим направо така. Направо слагаме табелите, ограждаме спауна с сфера, да не можете да излезете, трябва да си пишете Warp Survival или там нещо такова. И ще в друг world няма да имате OP айтемите. Ще оцелявате, ако искате да не ви бият. Да, ето тук показвах я. Фит монстър пака. Тук е още някаква такос. На китайска дупка, тук още една циганска дупка. Тук още една кола. Тук някакво дърво и някакви пресети, капан, война, Това е яко, ето и. тук има такос, тук още една яка ледена дупка. Тук има слагер. И два лаги. Тук има още една дупка моя. Страдаме с BG Play. Да, със сигурност е от BG Play. А не, от Paradise. Не, аз си измислих. В смисъл в Paradise аз съм ги строил всичките. Моят ивент само си построил. Още една къща. Да. Да се моята. Тук живеем, ка сме бедни. Тук има нещо като клетка. Малка. Не бях някакъв лорд, гледа. Я тъпа монс. И още една дупка като монс. И къде е, ще ми кажеш ли? Над тебе. Какъв е този слаб, бе? Ага, ти е Warfood. Защитил ли си го? Да. Отдолу не мога да чупя, така че. Ще стане отдолу, има ли PvP, бе? Да знам. Я? Добър съм. Ти влезе в битка с монс. Не левка или ще умреш? Втората... Ягъвни. И да, мисля тук да свърша клипа. Бях. Довиждане. Дани, айде да направим моята идея. Чакай, бе, клипа не може да се спрямо с клипа. Клипа. Слагаме просто и ние умрели табели на спауна.